Избива си музика. Айде танцувай. Покажи ми как танцуваш, да. Друга музика, добре. Така, я се завърти се. Фръц на дупето. Айде, юху, браво. Кой скача като Зайо? Зайо, как фръцкаме дупето, покажи. Точно така. Я сега завърти се. Точно така. Стига сега, пак фръцка, дай. Дай ми пак фръцка на дупето в анфас. Ето, ела. Аня. Добре, пусни си музиката, която. Така, покажи как става фръцката. Сега това е марш. Леви, я покажи как се марширува. Леви. Мама, дитей! Леви покажи. Мама, дитей! Ей сега, Стефана. Това е маршируване. Ти. Ето така. Леко. Колето ще се спъне. Пръските й са вързани, обаче са